Здравейте хора, аз съм Борчо Пет, с мен е GameStorm и днес ще правим един чалендж, че понеже много ми се доснима и на него също. Дай реди направо, сега ще обясняваме по междувременно. Ще правим чалендж само зелени оръжия на батъл. Трябваше да е само сиви, обаче не може да намериме толкова много. И аз стойте, сега идвам. Така, само зелени. Съжалявам, че GameStorm не се чува на такива са обстоятелствата. Искаш ли да паднем Гримгейт? Не, дай Гримгейт, не ми се пада под дум. Ще ме яд, че ще го убием и няма да мога да вземе. Не знам това как ще протече тази игра, само зелени оръжия, но... Аз си падам, ще се пробвам да падна... Не, няма да успея. По принцип винаги си падам на едно мое си място е тук. На този път няма да успея. За колко малко. Оп! Зелено пистолетче веднага се намерих. Оп, зеления съм джита. Просто е така. Аз па за сега само зелени съм намерил. Да. Щете. Внимай, че тук до нас има човек. Кое? Да. Че тук има човек, аз първо ще се хилна и тогава ще ръчна. Той е тук на мен. Някъде. Чувам го. Ама не знам къде е точно. Е тук отдолу. Браво. Как му денства. Приятеля му е тук някъде. Браво. Моля? Микрофонът ти пак е някакъв шит. Дете. Той отива да го съживява. Обаче аз ще изляза ето това и това. Дет. Да. Сега е по-добре. Аз тук убих двама. Зелена помпица. Убих ги само с SMG, бас помпица. Така че да хилна малко. Добре, аз съм си направил инвентара за сега, че... кой някъде. Брат, виж какво намерих. Чакай бе, защо го взех? Няма да мамим. Чай малко материалче. Лимончики. Дай пак да ходим към нашата вражеска локация. Гледай сега как се прави.
Опа, ребутват се. Къде си ребутват? Къде е ребутванов? GG ребутнаха се. Е, тука. И аз. Аз се ръшкам приятелчето. Къде е приятеля му? Ако не е в този храст. What? Къде е? Гледай го къде бяга. Гледай го. Няма да спра да те преследвам. Няма да спра да те преследвам, моето момче. О, искаш да превара с коли, добре. Къде отиде? Къде отиде? What? Не. Как не го хитнах? Къде отида? Тридесет крак, дет. Брат, къде отиде? Къде отиде женската Спайдърмен, брат? Преследвах я навсякъде. Толкова голяма гонка и накрая, брат. Идвам. Кой уби? Аз гонех бялата Спайдърмен. Която си няма и на представа къде избяга. Така. За сега добре. Тия камъни много ги обичам, много материал дават. Ние пак ли ще се връщаме на там? Окей. Якото е, че върнаха сайфана поне. Какво намери? Газ. Тя пак къде ще кацне тази пратка? О, аз слизам, че там се бият. А? Да, ма. А мен там се бият, брат, аз не мога да осъзнавам къде. Там се бият, аз отивам към боя.
О, чакай, ама тия май са добри. Ама тия май са добри обаче. То къде е, бе? Аз не го виждам. Дет. What the Sigma? Ой, бе. Моля. Важното е, че го убих. Да, сега само да хилна. То банана му беше бахти тъпяса отборник. Аз после банана го наспамих с SMG. Чай, че там се стрелят да не вземат да дойдат пак към нас. С десния бутон на мишката. Като цъкнеш кил примерно за стена и цъкаш десния бутон на мишката. Направо пътувай към зона. Към кръга да. Кола. Къде? Аз виждам къде се бият. Изстрелях с кола. Мале! Как не го хитвам? Хора, видяхте ли? А не ми покажа. Бивам го това. Дет. Един е дет. Аз тук съм при един. Дет. Че от някъде ме стрелят, обаче... Откъде? Откъде? От някъде ме стреляха, обаче аз не разбрах откъде. Да. Опа, хора. Те са тебе те решкат. Обаче не осъзнават, че идвам и аз. Единия крак, дет. Не бягай, Лайно. Не бягай. Къде бягаш, бе? Да, брат, той има еба си лута, само ли лави. Къде е другото Лайно? Ама къде е? Къде избяга лайненцето? Той сигурно е вътре в къщата. Да, в къщата. Браво. Да. Брат, ако игра само с това, ще уинна играта, бе. Да, брат, виж го то какъв лут има, бе. Ние само с зелени му играем. Там има лънчпад, ево да се изстреляме. Лънчпад, да. Това. Да, ама сега е все едно като зимен баям и е замразен. Бай. Ева в гегата. Да бе, влизай.
там имаше хора. Връщаме се. Готви се 3-2-1 слизи. Бе, колко са слаби. Той май играл само с иви оръжия, виж го. Тия там са ботове. Това е истински човек, а не е истински. Чай, че първоначално това над главата му го нямаше и аз си мислих, че е истински. Не бе, за какво го биш, бе? За какво го стрелна? Да, ще бие. Верно. Айде, без fall damage. 11 човека остават. Дали ще успеем да уинем играта само с зелени оръжия? Аз мисля да го кача преди 5. Аз така. Чакай, така щях да си изстрелям в зона. Щеш да ми е вкусничко. Добре, никой ли не се стрелял? Ние в Fortnite или криеница играем? Добре, то пичага трябва да е някъде тука. БМВ! Ара да го откраднем. Човек е в нея, бе! Гледай го къде ни кемпи. Лата. Стрелят ни май от някъде друга, да. Как взе медалона. На мен ми се привидя като медалон. Моле! Какво? Так. Ти ли бе? И ти ли бе? Ти ли бе? Открадна БМВ-то! Открадна БМВ-то! Качвай се в гегата, качвай се в гегата, качвай се в гегата. Гонка, гонка, гонка. Слизи. Тук видях БМВ-то. Не! Качвай се, качвай се, качвай се, качвай се, пак видях го къде е. Да отлетял. Ако искаш тук... Ма не, дай към кръга по-добре. Ние ще го срещаме в кръга. Ето го, ето го. Ела и намръсна. Ела. Не излитай! Дет, айде. Ще излиташ ли, бе? Ще излиташ ли, бе? Железния човек. Това е само във фантазиите ми. Брат, виж го какъв улт има. Добре, таймка трябва да я смена, брат. Толкова съм неточен с нея. Тия да не правят скайбейс, бе, я виж. Виж го, бе. Виж го как стои в кемпи в храста. Айде. И той е дет.
А ти от какво ти спадна демиджа така? Тук има такъв с... Опа. Моля. За момента си помислих, че умираме, брат. Той това лата ще да ни изготви и двамата с това. Не ме стреляй, бе, фаук. Чай аз хилвам. 13. Като ги убивам. И аз ми трябва метките, по принципа, Ама дай в кръга да си направим един бокс и ще го... Внимавай, че тук сега почват митик оръжията да ги стрелят. И трайхардърчетата почват да идват. Ела към мен, ела към мен, ела към мен. В бокса. Бързо. Седи тук. Мерси. Я дръж стените. Дръж стената, ако някой идва. Не знам. Пичага, такъв си ламер. Аре, лягай сега. Къде? Брат, кажи ми какво трябва да направя с такъв човек? Кажи ми какво трябва да направя с такъв човек, брат? Не стига, че му набих 71, после ми влезе, кракнал го и брат, сигурно е останал на едно. И някакво брат, той ме обстрелва с танковете на Путин. Надявам се клипа ви я хареса, хора. Пак казвам, споделите го, последите ме. Окей. Да, между другото, хора, ако искате да снимам и на други игри, мога да ви предложа Garry's Mod, PDBR, CS2, Minecraft. Тъй, че пишете просто към кои игри искате да играем и така. И да, до другия клип.